Игнас. Сега гледаме с тока има да спре. Ще спре тук при нас. Сега топа ще дойде тук. Стой тук. Така е. Бре, той много бързо спря, бе. Да. Усава, шесто е спира, бе. Айде, нашата кола. Който за кръчмата да има. Коя кръчма е? Не може че ли коя? Джони трябва две бири да пие. Аз вече ги пих блад. Камере, там зарежда много в фирма. Какво бира, какво?